Предстои да чуем анализа на Валентин Маринов, управляващ директор и ръководител на отдела за анализ на валутите на страните от G10 в Crédit Agricole. По теми, свързани с структурните промени, които, ако има такива, настъпиха на валутните пазари с войната на Русия в Украина. До кога американския долар ще остане крал на валутните пазари и от какво зависи завръщането на структурната сила на еврото? Това са теми, които сега предстои да, по които предстои да разговарям с Валентин Маринов, който се присъединява към нас от Лондон, Обединеното кралство. Валентин Маринов, Managing Director, управляващ директор и директор изследване на валутните пазари в G10 в Crédit Agricole, се присъединява към нас. Радвам се, че отново сте с нас. Благодаря ви, че отделихте от времето си. Здравейте! Войната на Русия в Украина и наложените от западните съюзници санкции над Русия доведоха до структурни промени на валутните пазари на развитите икономики. Войната в Украина предизвика световен шок в предлагането на суровини. Това подсили вече съществуващите рискове от стагфлация. В случая на Европа, на еврозоната, той доведе до увеличаване на риска от рецесия, тласкайки текущия и баланс към дълбок дефицит. От тук нататък устойчивото поскъпване на енергията може да има дълготрайни отрицателни последици върху еврозоната, върху конкурентоспособността на еврозоната и така да подкопае способността и да осигурява търговски излишъци от тук насетне. Като цяло тази перспектива се отразява като мечо, скептично възприятие за еврото и другите европейски валути. Дали сме във фаза на формиране на нови трендови линии? Сегашните трендове на валутните пазари са силно подкрепещи щатския долар. Това са такива исторически стандарти, които се наблюдават. Същевременно те се отразяват зле на повечето валути. Смятам, че тези позитивни за долара тенденции ще се задържат на пазарите и могат да продължат по-нататък. Защо доларът поскъпна спрямо всички свои водещи конкуренти? Доларът е нещо, което обичаме да наричаме високодоходна валута и валута-обежище. Смазващата му ликвидност го подкрепя в превъзходството му над рисково обвързаните и суровинните валути, особено в периоди на обрат при възприятията на риск. Освен това, значителното предимство, което има долара, се дължи на агресивния ФЕД и той се представя по-добре спрямо други валути обежища, като йената и швейцарския франк. До кога доларът ще остане крал? Смятам, че царуването на долара ще продължи и през следващите, вероятно, 3 до 6 месеца. Основният причина за всичко това са очакванията, че насрещните ветрове за световния икономически ръст ще се усилват при покачващи се енергийни цени и навлизане на северното полукълбо в зимния сезон. Войната в Украина продължава и освен това към всички повишени цени, затягането на политиките на централните банки в борбата с инфлацията, това ще доведе до още по-затегнати финансови условия в глобален мащаб и на този фон щатският долар спокойно може да се задържи на царския трон в G10 с статута си на високодоходна и сигурна валута.
Какви последици ще има паритетът евро-долар? Това повратен момент ли е? Паритетът определено привлече много внимание, особено напоследък. Има доста хора, за които устойчивото прекрачване на паритета на еврото спрямо долара може да разчисти пътя пред по-нататъчна значима корекция към 98 цента, евроцента за долар или дори 95. Двойката, трябва да споменем, че двойката евро-долар е вече силно подценена и при запазването на сегашните движения, то движението на цените може да достигне до нивата поне от началото на 80-те години или периода преди споразумението от Плаза, когато щатският долар поскъпна масово с около 50%. Така че дори текущото ниво на еврото ни напомня за миналото, но лично аз смятам, че има 20 негативи вече включени в оценките на еврото и то е по-евтино отколкото в началото на века. Вероятно ЕЦБ смята да върне лихвената политика на положителна територия и именно тези повишения на лихвите и междувременно работата по антифрагментационния инструмент ще направи еврото по-привлекателна валута убежище и ще намали негативните рискове. Еврото има ли проблем с волатилността от там да се превърне в допълнителен риск за реалната икономика и инвестициите в еврозоната? Това е интересен въпрос. До сега няма много доказателства, че резкият спад на еврото е насърчил инвеститорите да се изтеглят от фондовите, от дълговите пазари в еврозоната. Но не бих изключил рискът, че ако сегашният спад на еврото или курсът на еврото спадне към 95-98, рискът няма да стане неуправляем, а инвеститорите няма да започнат да разпродават активите си в еврозоната. Като си мислим за риска, не съм готов да изключа необходимостта ЕЦБ да се намеси на финансовите пазари и да възстанови финансовата стабилност на тях. Какво може да възстанови структурната слабост на еврото, което е жертва на коренната промяна във външната среда? ЕЦБ може да направи само това, за да укрепи еврото и за да подкрепи следващият тренд на покачване при него. Необходимо е еврозоната отново да започне да осигурява излишъци по текущата сметка. Това ще стане възможно, когато европейските корпорации и инвеститори започнат да репатрират приходите си в Европа. Това обаче няма да се случи скоро, така че докато това е ситуацията, еврото ще бъде в неблагоприятна позиция, която определено е свързана с влошаването на външните фактори спрямо европейската, спрямо еврозоната. Смятам, че между 2-3 до 6 месеца тези влошаващи се външни ситуации и войната могат да се засилят и затова трябва инвестициите в еврозоната трябва да се върнат тук. Например, еврозоната е инвестирала 7 трилиона в американския пазар и ако тези активи започнат да се представят слабо, то тогава европейските инвеститори могат да решат да върнат част от инвестициите си обратно на стария континент. Тези реинвестиции могат да се окажат важен позитив за европейската валута.
Две важни срещи се проведоха наскоро в рамките на седмица на БРИКС и на G7. Ще видим ли по-ясно разграничаване между суровинните и несуровинните валути? Изкушаващо е да заключим, че в крайна сметка това може да се стигне в някакъв момент по отношение на шока. Водещият двигател на валутните пазари днес е покачващият се риск от световна рецесия. И до сега това, както вече съм казвал, оказва силна подкрепа на щатския долар, както спрямо суровините, така и срещу несуровинните валути. Докато това си остава основен двигател на тези пазари, щатския долар ще продължи да е кралят на Форекс пазарите. И накрая, на кого принадлежи бъдещето? Свободните пазарни отношения и плаващите валути ще оцелеят ли? Ще имат ли свое място в бъдещето? Напълно съм убеден, че бъдещето принадлежи на свободните и открити финансови пазари, които да определят цените на валутите, суровините и всички останали финансови активи. Но освен това, трябва да добавя, че наблюдаваното покачване на геополитическото напрежение в света може да означава и изключването на отделни икономики или групи от икономики от световните пазари. И тогава техните активи няма да се определят от пазарните механизми. Ако продължим разсъжденията в тази посока, не можем да изключим възникването на икономически зони на влияние и търговски блокове, които ще проправят път към нещо, което бих нарекал многополюсна световна финансова система. Като резултат на това бихме видели допълнително ограничаване на броя на икономическите и финансови активи, които се търгуват на световните финансови пазари. Валентин Маринов. Валентин Маринов, много ви благодаря, че отново бяхте с нас. Беше удоволствие. Винаги сте добре дошъл при нас.